В Аризоне. Да. Аз не ютубер, но ге камо. Дуя потира да стрия не ютубер, да ге камо. Дуя потира дезинформатор, што се е лехтаха на ситка ни... Ради та лот имя се лупа. Да, че жузу е. А ти сега му фон. Ти ке мя се лупа, ти сега още. Чакай ме бу. Ари, ари. Шаш, уне бойни чеш? Уне бойни чеш? Да, бе. Mafia, mafia, ik te zwia, na lopova, jou, policia, gangster, gangster, fjart, mia, suspect,